Лаби, какво стана, моето момиче? Какво стана, моето момиченце? Ела тук. Ехе, маймуна. Маймунка. Къде си ти, бе, маймунче? Ей, лаби. Лаби, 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 лаби. Лаби, лаби, лаби. Опа. Какво стана, моето момиченце? Какво стана, моето момиче? Маймунке, лаби. Маймунке. Боба. Не искаш да стиш самичка, нали, моето момиче? Знам, миличка, но няма как. За твоя безопасност и сигурност. Защо се прибрава, пиле? Любитке. Любитке, какво я правиш? Хайде, слезай долу. Слезай долу. Хайде, хайде, слезай. Браво. Пак ще се качва. Маймуна. Какво? Месото. Месото ли мирише? Айде сега ще дам. Не. Айде. Кой става, пиленца? Станахте двечки, а? Двечки ли станахте? Двечки ли станахте, бе? Лаби, другата ще кръстим Чара. Прилича малко на овчарка, затова Чара. А ти приличи на лабрадорче, затова Лаби. Да?